Няма да пречиш, ако се снимате. Благодарим много. Първо да представим целта на нашето посещение. Освен, че лидерите на реформаторския блок от началото на тази година сме непрекъснато на обиколки в страната. Днес ще имаме удоволствието да представим в Стара Загора Гражданския съвет на реформаторския блок на едно публично събрание, както и позициите ни, разбира се, по актуалните политически въпроси. Утре продължаваме към Сливен, Ямбол, за да приключим седмицата в неделя в София с първата голяма софийска среща на партиите от реформаторския блок, която ще се проведе в неделя в НДК. Накратко, темите, които ще представим днес, са първо позицията на реформаторския блок за кризата в Украйна и особено отношението към българската държавна позиция по този въпрос. Затова след малко ще дам думата, разбира се, на госпожа Кунева, ръководител на външнополитическия екип и екипа по европейска политика на реформаторския блок. На второ място да изразим, меко казано, тревогата си от това, което се случва с приемането на второ четене на изборния кодекс и най-вече с отнемането на правото на българските граждани да изберат предпочитани от тях кандидат. Пета година най-малко в България се говори непрекъснато за мажоритарност на избора, за възможност на хората да определят за кого те искат да гласуват, а не на партийните ръководства да подреждат листи и по този начин да рушат доверието на избирателите в демократичната система. Всички обществени протести през последните години са издигали възможността за мажоритарен избор на кандидати под една или друга форма като основно свое искане. Всички български политически партии са заявявали непоколебимо желанието си мажоритарен елемент в листите да има. Това важи за всички днес управляващи партии със същата сила. Вчера бяха приети на второ четене разпоредби в изборния кодекс, които на практика елиминират възможността листите да бъдат преподреждани от гражданите, които гласуват. По този начин управляващите партии излагаха брутално своите избиратели, излагаха цялото българско общество, заявиха неуважението си към парламентарната демокрация, заявиха, че те са част от проблема с доверието в политическата система. Всяка политическа сила, която вчера е гласувала за тези текстове, е заявила, че тя не иска българите да имат доверие в институциите, иска да има ниско участие в изборите, иска да се възползва от ниската активност на българските граждани и по този начин да задълбочи политическата криза, в която България е вече повече от една година. И на трето място ще поставим въпрос с продължаващите партийни назначения в особено болезнени сфери, в случая в образованието, за което повече данни ще сподели Корман Исмаилов, председател на Народна партия Свобода и достоинство. Благодаря. Добър ден на всички. Радвам се, че можем да се видим отново. Украйна. На 18 ноември беше първото заседание на групата по външна политика на реформаторския блок, в което поставихме въпросът за Украйна. Поставихме го публично, така че всеки да може да го прочете и всеки да може да действа. Аз съм далеч от мисълта, че която и да било политическа сила, дори да са въоръжени с всички механизми на управлението, могат да имат поглед 180 градуса върху всеки един проблем. Но тъкмо заради това е опозицията, тъкмо заради това е гражданското общество, тъкмо заради това са медиите. Тоест в този случай, това, че България нямаше предварително подготвена позиция, не може да бъде обяснено с... Ами не го забелязахме, защото бяхме много заети с други неща. Ние трябваше да имаме своята позиция. Доста отчетлива, доста рязка. Искам да се върна няколко години назад, може би бих казала 10 вече, 9, в които България тогава като наблюдател беше член на конвента. Конвента, който трябваше да изработи, всички европейски страни трябваше да изработят новата конституция на България. Понеже аз участвах в този конвент, си спомням как в рамките на месец, може би, се изравниха всички разлики между големи и малки.
между стари и нови страни. Остана едно – кой може и кой има потенциал да предложи, да каже, да формулира и кой няма. Казвам това за Украйна към този случай, защото България пропусна рядка възможност да покаже, че е голяма. Да покаже, че знае какво означава мирът в Източна Европа. Европейския съюз е възникнал като мирен проект. Забравяме го понякога. Втората световна война е много далеч. Но Европейския съюз в момента е мирен проект за страните от Източна Европа. За мен това трябваше да каже българското правителство. От името на България. Момент, в който можеше да съедини официалната позиция на страната с искреното, автентично мнение на всеки български гражданин. Европейския съюз е проект на мира за Източна Европа. Реформаторският блок излезе още миналата седмица с ясна позиция за това какво трябва да направи Европейския съюз. Ние там сме на масата, там можем да кажем, там можем да водим. Да, на санкциите. Това не е никак лесен въпрос с санкциите. Защото една Великобритания, например, има доста хора, украинци, които са богати и които живеят на територията на Великобритания. Какво е мнението и за санкциите? Бяха много предпазливи. Трябваше ли да бърза повече Европа? Това са въпроси, които се решават на съвет, където присъства български министър или министър-председател. В случая съвета по външна политика и общи въпроси. Изключително важно. Може всеки българин, който е участник в европейската политика, т.е. всичките ни министри и всичките ни депутати, могат да изразят позиция от името на нацията. Смятам, че е тъжно, че ние пропускаме възможност да покажем България обединена. Да я покажем на самите себе си и да я покажем обединена и навън. В този смисъл и българския парламент, и българското правителство, и нашите представители, министри, парламентаристи навън, за съжаление, пропуснаха този ярък, отчетлив шанс да направят България голяма в политическия смисъл на думата. В понеделник ние ще имаме поглед върху случващото се в Украйна. Мисля, че това е отвъд кризата. Бих го нарекла трагедия от човешка гледна точка, който смятам, че ще даде едно липсващо звено в анализите, които страната ни трябва да направи. Икономическите интереси на България. Какво струва кризата в Украйна? Освен, че това е наш съсед, Украйна е член на Черноморското икономическо сътрудничество. Ще промени ли позициите й? Как? Черноморското икономическо сътрудничество ще има ли този ефект, който се очаква от него? Първо. Второ. Туризма. Трето. Енергетиката. Четвърто. Износа на зърно. Това е най-големият износител на зърно, Украйна. Как се променят пазарите? Какъв е ефекта върху България? Опитваме се и смятам, че ще успеем от реформаторския блок да запълним липсващите елементи на обсъждане и на българска позиция. И смятам, че трябва да ни чуят всички, които искат да променят облика на страната. Да променят облика на страната по начина, по който българските граждани го възприемат и по начина, по който България се възприема навън. Има място за голяма България тук. Достатъчно е да мислим и да бъдем разумни в начина, по който подготвяме позициите си. Разумни в този случай означава и смели. Може би малко по-дълго говорих, извинявайте, Радане, обаче това наистина е важна тема. Аз ще добавя само две думи по темата.
в контекста точно на това, което каза Меглена, Полша показа как една не най-богата държава и не от старите членки може да бъде водеща в разрешаването на тази криза. Края на кръвопролитието в Украина, дай Боже да е окончателен, се дължи в огромна степен на полската политика в Европа, на дейността на полския външен министър. Това можеше да бъде България. България обаче мълча. Българският външен министър се сниши, с извинение за израза, но той си е техен, той е на неговата партия. Сниши се председателя на партията на европейските социалисти. И по този начин всъщност донесе срам на цяла България. Защото Европейската народна партия имаше изключително силна позиция. Позиция, която назова и Русия като фактор. Позиция, която накара всеки човек от семейството на ЕНП в България, такива сме всички в реформаторския блок, да бъде горд, че е част от ЕНП. Партията на европейските социалисти замълча не защото европейските социалисти имат някаква резерва по темата. Немският външен министър, който е член на Социал-демократическата партия, беше много рязък. Партията на европейските социалисти замълча, защото нейният лидер се страхува да каже нещо преди да знаем мнението на Кремъл. За БСП сме свикнали. За партията на европейските социалисти не бяхме свикнали да се съобразява с Кремъл. Затова и днес реформаторския блок излезе с много остра позиция, именно по повод на действията на българското правителство, на българската социалистическа партия и на Сергей Станишев в европейското му качество. Съвсем накратко, веднага след изборите ние казахме какво предстои през идните месеци, какво предстои това правителство да направи. Че ще направят всичко възможно да направят един изборен кодекс, който да бъде прах в очите на избирателите и който изцяло да може да обслужи статуквото двете партии, които тясно са се пригърнали и евентуално третата, която лицето на Атака, която много добре осребри златния пръст вече на Волен Сидеров. И с чисто политическия орган в лицето на ЦИК и с фиктивната фалшива преференция, липсата на мажоритарност, това е наистина една нагла обида в лицето на българските избиратели на българското общество. Също така казахме, че ще бъде направен опит максимално да бъдат обхванати и овладени всички институции. Нищо ново не са научили тези две партии, защото кадруват от най-високото политическо ниво до най-низките нива, общини, театри, където и да било. В момента пак се генерира голямо напрежение в Родопите, в община Гърмен, Рибново. Предишното правителство наложи подобен подход, сменяха се директори на училища. Сега ДПС прави това брутално, тъй като изборите са критично важни за всички. На лице, помните съвсем наскоро разпределянето на проекти без открити ясни процедури за близките общини. Бъдете сигурни, искам да насоча вашето внимание към фирмите, които ще бъдат изпълнители на тези проекти. Бъдете сигурни, че към момента средно около 10% от тези поръчки ще се върнат в черните каси на централите. Това е, затова така се бърза. Затова се действа така безкомпромисно. Другата така важна тема, която наскоро станахме свидетели пак в рамките на избирателния кодекс, това беше нагнетяването на етническо и религиозно напрежение. Едни теми, които са били дъвкани през годините, които са отигравани и винаги за всички ясно какъв предизборен ефект могат да доведат по отношение на втвърдяване на твърдите ядра. Това, което ни очаква, е максимално да се отрови и медийната, и политическата предизборна ситуация, така че да се
да станем свидетели на максимално ниска избирателна активност и контролирания и купения вод да предреши ситуацията. В тази връзка реформаторския блок във всичките документи, с които излиза, с всичките свои програми и мерки за дълбоки реформи, поставя нещата на абсолютно принципна основа. Тотална деполитизация и ненамеса на политическите партии, нито на централно, нито на регионално ниво, на върху като натиск и манипулации върху администрациите, върху регионалните звена на министерствата и местните икономически субекти. Така че за нас е голямо предизвикателство да участваме на тези избори, да се противопоставим на всичко това, което се случва. Така че да не допуснем задълбочаване на кризите и възпламеняване на опитите за провокации на етнорелигиозно ниво. Украина гори, имаше протести в Босна и в Косово, доскоро Гърция беше на прага на много сериозна криза и сблъсъци. Сирия, която не е далече, там ежедневно умират хора. Дано да не позволим България да тръгне по този път. Благодаря ви. На разположение сме за въпроси. С нас е господин Филип Кирев, главен секретар на Съюза на демократичните сили, Николай Ненчев, председател на БЗНС, и господин Найден Зеленогорски, заместник председател на България на гражданите и организационен секретар на Реформаторския блок. Така че сме в пълен състав, независимо в каква посока са въпросите. Аз съм един въпрос към вас. Стана ясно, че за мен лично нас обшудващо да се бе използва върху троловите, но все пак бихте ли дали малко повече информация? Вие думате ли господин Костов? Т.е. смята за един от лидерите най-така активно от социалната мрежа, далеч преди някой да се радват като деца на всяко написано изречение. Така че, бихте ли дали малко повече информация? Наистина, без негово на ли е било платено на тази фирма измислените? Първо искам да кажа, че за мен тази тема е затворена. От всички политически партии в България, които използват подобни услуги, и Бога ми, аз ще повторя, че съм в интернет, много отпреди да бъда в политиката, от интернет съм влязал в политиката, и мога да позная платения трол от километри разстояние. Всички в момента в България харчат десетки, стотици хиляди левове за тази услуга. Ние излязохме и казахме истината. Ние от Демократия силна България. След като сме казали истината, това ни е направило свободни и нямаме причина повече да коментираме това. Обърнете се към тези, които продължават да лъжат, че не използват такива услуги. За да не остава въпросът ви висящ, бил съм дълги години, макар и не в конкретния период, част от щаба на Демократия силна България. Никога не сме занимавали Иван Костов с такива въпроси. Никога не е бил съпричастен към това как се провежда онлайн кампанията на партията, примерно. В предаването Лице и лицето бити ви казахте, че Реформаторския блок започва да прави нова структура своя. Това означава ли, че правите нещо като нова партийна структура на базата на тези партии, които влизат в Реформаторския блок, и какво очаквате от едно такова преструктуриране? Честно казвам, не се сещам какво мое изявление в момента имате предвид, но ще отговоря на въпроса с фактите, каквито са. Реформаторският блок е вече единен политически субект в България. Ние сме заедно, нямаме нищо общо с досегашните коалиции и с коалициите, които те първа предстоят да се създават, от гледна точка на организация, взимане на решения и политически облик. Има вече стотици българи, които са членове само на Реформаторския блок, а не на една от партиите в него, и 12 такива българи, граждани на Стара Загора, тази вечер ще представим. Смисълът на гражданските съвети е, че към блока се присъединяват видни личности, общественици, преподаватели, граждани, които не членуват в нито една от партиите.
но те са вече членове на реформаторския блок. Така че единният политически субект е факт. А това да се претопят отделните партии при всяко положение не е разумен ход в момента. Всяка една от нашите партии има свой облик. Всяка една от нашите партии има свои специфики и като членска маса, и като идеология, и като ръководство. Ние се допълваме прекрасно, но ние не сме едно и също нещо. Ако мога да използвам точен израз като юрист, ние сме федеративен политически субект. За съжаление, българският закон е писан от хора, които нищо повече от така наречения демократичен централизъм не им е влизало в главата. И по тази причина подобни обединения не са предвидени в закона за партиите. Когато вземем достатъчен брой народни представители в следващия парламент, ние ще се погрижим това да бъде променено, за да има повече и по-демократични форми на партийна организация. Мога ли да ви предложа една моя гледна точка по този въпрос? Мислете за реформаторския блок като за Европейския съюз. Има общностно начало, т.е. има една комисия, която изразява общите интереси, това са гражданските съвети, това е самото ръководство на реформаторския блок. Има обаче отделни партии, които дават това многообразие, за което ние се борим. Аз също не съм забелязала до сега да има някакви проблеми с този факт. Да, може би ще се появят различни мнения за една или друга икономическа мярка, но те няма да бъдат такива, че да ни разделят. Те ги има и вътре в партиите. Те ги има и вътре в партиите, така е. Благодаря за това Българско национално радио. Напоследък от няколко месеца, откакто започнаха протестите, стана модерен термин за Бухарисия. Всъщност някои американци го поддържаваме преди 10 години, но както и да е. Мислите ли, че за Бухарисието участва активно и със свои нови проекти вече на терена на битката за европейски избори? И ще участва ли активно и има ли кой да ги спре? Законодателно, активно, граждански, протести, други хора, да участват и в следващите парламентарни избори, така, щото да си случват проектите, които си измислят и да си създават мнозинствата, които им трябват в следващия парламент. И как приемате пожеланието на президента да се усети финансирането на медиите? Това изобщо възможно ли е според вас в България на този етап? Защото един колега, който стана политик, на въпроса кой финансира вашата кампания, той отговаря, аз си плащам собствената банкова сметка и вади бордера. Само че въпросът е не от коя банкова сметка плаща, кой налива пари банка. Вярвам, че това е въпрос, по който всеки от колегите ще има какво да каже. Аз ще започна с последния въпрос, защото е конкретен. По силата на закона за политическите партии, нито едно физическо лице, било то председател, заместник-председател или редови член, на която и да е партия, няма право да дари повече от 10 000 лева на тази партия. Така че ако това, което казва човекът, който имате предвид, аз не се сещам кой е, това означава, че неговата партия се финансира незаконно и той го признава. Апропо, аз винаги съм имал много сериозни съмнения, че тя се финансира незаконно по различни начини. По отношение на политическите проекти, това, което наричате зад кулиси, аз не се колебая да го наричам посткомунистическа мафия в България. Те не са от вчера. Не са за тези избори, за предишните или за следващите избори. Първият подобен проект с наистина драматични последици за всичко, което наричаме преход, се нарича Движение за права и свободи. Аз съм много щастлив, че съм докорман в момента, защото една от големите задачи на реформаторския блок е да поправи това, което мафията направи през 89-90 година, да раздели демократите от български и турски етнос, от християнско и мюсюлманско изповедание в различни политически сили. Нашата позиция срещу посткомунистическата мафия е абсолютно една и съща и етноса няма никакво значение за нея. Така че опитите за политическо инженерство на службите, на създадената от службите мафия, на комунистическата партия и нейната наследница
датират от преди демократичния процес в България. Те съпътстват всички избори в България, процеса на инфилтриране на стотици агенти на държавна сигурност в демократичната опозиция вече предочитени, благодарение на разкриването на досиетата. Част от тях продължават да имат наглостта да се занимават с политика и дори да ни предлагат нова конституция, искам да подчертая. Такива проекти с особено голям бюджет и с особено голямо медийно покритие наблюдаваме на тези избори. И тук спирам да говоря с ефемизми, защото вече не отговарям на ваш въпрос, казвам наша позиция. Такъв проект е България без цензура, който е създаден върху конкретна медия. Задкулисната връзка между средства, пари, медии и политика е това, което в Западна Европа, в Съединените щати, в Канада се нарича мафия. Защото иначе мафия е италианско семейство. Само, че това е по-лошо, което ни случва на нас от италианско семейство. Особено тревожна е връзката между този проект, който залага на патриотичната или патриотарската карта и Движението за права и свободи, за което говорих като за първи подобен политически проект. Това показва, че едни и същи ръце заплашват да цакат с етническата карта в България и в името на това да упражняват нелегитимна политическа и икономическа власт, да разпределят тези пари, за които Корман каза, са готови да поставят под въпрос граждански и етнически мир в българското общество. Нещо, което като страна на Балканите ние би трябвало да имаме разума да не си позволим. Основна цел на реформаторския блок е всички тези процеси да бъдат ограничавани и в крайна сметка изкоренени. Основно средство за такова изкореняване е именно налагането на много ясни, много твърди правила за прозрачност в медийната сфера, за което вие говорихте. Нищо от това не може да стане без реформа в правосъдието. И не е случайно, че тази реформа никога не е извършена в рамките на българския преход. Защото държава, в която има правосъдие и закон, но всички тези неща са невъзможни. За нас няма абсолютно никакво съмнение, че се генерират модифицирани партии. Аз, както беше и случая с РЗС, много е важно да си спомним какво точно и как отигра РЗС. С какви атаки, към кой, с какво финансиране. Помните, господин Янев носеше грозде и ябълки. Атаките винаги са много остро концентрирани срещу личности. Там няма да чуете дебат по същество на програми на тези. Това, което в момента се случва, че хората, които бяха събрани от едно място, които имат силната подкрепа на медийни групи, много сериозно финансиране. Вчера Стопанската камера излезе с една информация, че над 12 милиарда лева са в сивия сектор. Това значи, че много данъци са отклонени и голяма част от тези, една сериозна част от тези пари трябва да се изпере и да влезе в реалната икономика. Бъдете сигурни, че част от тези пари отиват и в политиката, и в корупцията. Когато аз бях в ДПС и една от причините да бъдем изключени, проблемите, които повдигнахме, наравно с финансирането и корупцията, беше по адреси на господин Пеевски. Очевидна е връзката на господин Пеевски с проекта на Бареков, с медиите, връзката, защото връзката на Пеевски с Доган, банките, които, или банката, която финансира и Пеевски, и медии, и други инициативи и проекти. Така че думите, които се поставят в устата на тези нови политици, така да ги наречем, ново генерирани политици, това не са техните думи.
В техните усти се поставят точно определени атаки, лъжи, клевети, излословане срещу хора, политици, но никъде няма да чуете опит за сблъсък на платформи. Защото политиките, принципите на Реформаторския блок за дълбоки реформи, те нямат в момента конкуренция и алтернатива от нито един политически субект. Кой ги поставя тези думи? Ще ви кажа, това, което е свързано с нас, когато ние повдигнахме, лично с мен, когато повдигнахме критиките към Доган, ние бяхме заклеймени като предатели на етноса и на религията в средите на ДПС. След това ние станахме неосманисти, фундаменталисти и ердоганисти. За много кратко време това се случи. Кои подемат тези неща? Това тръгна от първо ДПС, после се поде от Атака. Волен, ако помните, погледнете архивите, крещеше, че има документи за 10 милиона долара, което Народна партия Свобода и достоинство е получила като финансиране от Турция. Още чакам да видя тези документи за това, че съм бил и на Марс и на Луната. Също чакам документи. След това тези атаки се пренасят от другите, абсолютно механично, автоматично, от другите говорители на този кръг. Като Барековци и другите. Това имах преди. Този господин Родан говори чрез какво е Бареков? Значи, всички тези неща, това са инструменти, връзките са ясни, те са видни за цялото общество. И тезите са ясни. Защото става чисто и просто за форми на уродливи форми на национал популизъм, но с друго лице. Защото едните вече отиват към канала в лицето на Атака. Трябва друг да запълни тази ниша. Но удобен, защото ДПС от партия сателит на БСП сега вече изгражда сателити, нови собствени сателити около себе си, около сближаването с БСП, което е неизбежно. БСП и ДПС нямат естествени реални партньори в демократичното пространство. Те трябва да си генерират. Трябва да завземи цялата власт в България. Това ли ще кажа, че тези сателити и това, което се случва? Вижте, то не е. Това не е проекта, далеч. Да няма алтернатива на това статукво. Тоест, ако златният пръст на Волен вече не е златен, то е усребрен, той е излишен, той е вреден, разбира се, трябва да има друг такъв пръст. Кой ще го осигури? Ако не е ГЕРБ, ако не е Реформаторския блок, ако не е друга дясна формация, няма кой. Трябва да се генерира. А това е политически инженеринг и това е политическото задкулисие. Имат пари, имат медии, оперират с купен вод, с контролиран вод. И тук спирам. В отговор на въпроса ви, аз ще ви припомня това, което Корман каза преди малко. ДПС назначава партийните си кадри в училищата в България, в болниците в България. Не говорим за общински администрации и така нататък. Назначават на ниво до чистачка по партиен признак на всяка възможна позиция, като тръгнем от председателя на ДАНС на 14 юни 2013 година, като стигнем до най-низките нива в образователната и здравната система. Безпардонно, без критерии, защото по този начин именно се овладява властта в България. Чрез назначенията. Нещо, което Реформаторския блок също заявява като категорична цел да прекрати самия модел на партийни назначения. А иначе на въпроса ви един кратък отговор с пример. Във вторник в телевизионни интервю атакувах ДПС и неговата политика. След 2 часа ми отговори Бареков през медиите на Пеевски. Аз нямам друг коментар. Вчера Иван Костов отново призова Реформаторския блок да се дистанцира от ГЕРБ.
В същото време Бойко Борисов по време на конгреса техния на ГЕРБ в София, пък призова точно обратното. Нека реформаторския блок ни подаде ръка, за да можем заедно да свалим възможно най-вредното до този момент за България управление. Какво ще правите сега с тази сметка? Отново ли ще продължите да късате мостове или ще потърсите някакъв начин да се сближава? Първо, нито Иван Костов, нито Бойко Борисов определят политиката на реформаторския блок. Така че нашата политика по този въпрос не зависи от тези изказвания. Второ, конгресът на ГЕРБ показа нещо много ясно. Там няма никакво желание за политическа промяна. Нито вътре в партията, нито отношението на партията към властта. Това, което Борисов каза, че иска да се върне на власт. Ние знаем, че той това иска. Само, че ние искаме нещо друго, ние искаме властта в България да се упражнява по друг начин и нещо повече, ние казваме какъв е другия начин. Реформа в правосъдието, реформа в администрацията, медийна реформа, икономически реформи, които да прекратят корупцията, най-малкото в сферата на обществените поръчки, където изтичат десетки милиарди годишно. Изтичат към мафията, те не изтичат другаде и към черните каси на партии. Така че това, което ние предлагаме, не ни поставя по никакъв начин в съюз с който и да било представител на парламентарна сила в момента. Нито сегашен, нито бъдещ. Ние сме много остри конкуренти с ГЕРБ. Ние вярваме, че 1 милион десни избиратели очакват нещо по-добро и очакват промяна. Ние предлагаме тази промяна. Аз съм един въпрос към господин Мисвело. Правете ме, ако не съм прав, но имам чувство, че вие също като вашата партия, като ДПС, гъждо мълчите по повод ескалиращите искове на главното мистерство към разни имоти в времето. Не, напротив. Напротив, нашата позиция е открита и ясна. Прави се много тежка манипулация и то от национал-популизмите в страната, че земи се връщат на Турция. Ние като убедени демократи сме наясно, че всички сме равни пред закона и закон е еднакъв за всички нас. Това са правилата на правовата държава. Че споровете се разрешават в съда и решенията на съда не подлежат на коментар. В момента имаме един правен казус просто. Ако опитите да се нагнети напрежение и то един вид да се представи институцията на главно мифтийство, която служи на българските граждани, мюсюлмани, независимо дали са български турци, помаци или други сирийци, има български граждани в България, по отношение на тяхното духовно развитие, това е българска институция. И каквото отреди съда, това ще бъде за всички. И за турци, и за българи, и за помаци, и за всякак. Излишно се насажда напрежение и провокативно, да се жалем. Ще се позволя още един въпрос, свързан с европейските избори. Не сте ли изключително да кажа предварително възпоръжение от средата, в която ще се води кампанията, тъй като аз дълбоко се съмнявам, че ще има голяма част от гражданите, които да чуят да ме дадат ухо, ако някоя партия, да кажем реформаторския блок, предполагам, че ще има най-много разговор по темата за европейското бъдеще на България. При положение, че купеният, контролираният вод ще бъде толкова силен отново от тези избори. Кой ще ви чуя? Аз задавам въпрос на Първал, докато той се измъкна, защото предполагам, че нямаше отговор. Какво би казал за дебата за споразумението за свободна търговия между САЩ и Европа, Европейския съюз, което е изключително важно, от което една нестабилна економика като нашата ужасно много зависи. Ще ви чуя ли някой изобщо като на тема? Thank you.
поема този въпрос с радост. Вижте, това е наше решение. Това е решение на партията от Реформаторския блок. Да се явим заедно и да търсим лекия път. Иначе леки пъти ще има. И понеже има тенденция към двупартийна система, както забелязвате, тези леки пътища са поне два. Никога не сме се изкушавали да го направим. Аз не се изкуших по време на президентските избори, знаете. Да се явяваш без голяма партия зад гърба си, да се явяваш наистина като мажоритарен кандидат, уверявам ви, е доста трудно. Има всички основания да очакваш удари от всички страни и от двете страни. Сега ситуацията е много сходна. Дали ще се опитат да те удушат с прегръдка или ще се опитат да те удушат откровенно, резултата, който се цели, е един и същ. Единственото нещо, което Реформаторския блок желае, е хората да могат да чуват и да избират. Всъщност, ние всеки ден правим своите избори. Включително и това, за това какво да четем, на какво да вярваме и накрая какво да изберем. Смятам, че наша задача е да продължим да го правим. Затова и единствената предизборна коалиция, която ние имаме, е тази, която виждате тук. С цената на много трудности, с цената на един изключително стръмен път, но е важно да бъдем себе си. Аз смятам, че територията на нормалното ще се разширява. Просто защото няма друг начин. Защото това вече все повече и повече е въпрос на оцеляване. На миналите избори един млад човек ми каза с голяма изненада: ама вие за малко и да успеете да спечелите честно. Аз смятам, че това за малко сега заедно можем да го преодолеем и да спечелим честно. Иначе просто не си струва. Мене лично, а предполагам това е и същото за моите колеги, може би биха го казали с различни думи, но смисълът е същия, мене друго не ме влече в нашата политика. Ако не си свързан с хората, няма смисъл да я правиш. И ако не го правиш така, както трябва. Няма страна в целия Европейски съюз, в която да се задават въпроси за предизборни коалиции по начина, по който се задават в България. И това е израз на огромния ужас на българския гражданин, че не знае на кого и дали ще вярва. Искам да ви кажа, че същото важи и за политиците. Хубаво е, че се събрахме хора, които си вярваме. Но недоверието между българските политици е толкова голямо, че в момента ги кара да не подпишат коалиционно споразумение. Правителството направи една година, почти. Ще направи, вероятно. А не биха ли искали най-сетне да подпишат коалиционно споразумение? Може би тогава изборния кодекс би се приел по-лесно, а не така, както е сега. Защо не подписаха коалиционно споразумение с РЗС и с Атака, ГЕРБ при предишното управление? Много е важно какво ще прави Реформаторския блок, но още по-важно е какво няма да прави. И отляво и отдясно партиите трябва да свикнат, че има една формация, която иска да сложи своя отпечатък на българската политика лично, и това е формацията на Реформаторския блок. Формация в център дясно. И да свикнат с тази мисъл. Надявам се, че територията на нормалното ще се разширява. И ние няма да пожалим усилия. Ще пътуваме, ще се срещаме с хора. Да имаш 2 милиона зрители по телевизията не е като да имаш 20 души на едно събрание. Няма как, това е. Но, както се казва, такива са ни възможностите. Няма как. Така се печелят битки. От гледна точка на нашата генерация, ако тази територия на нормалното, на европейското се свива в нашата родина, по-младите ще я търсят извън пределите й. И те вече го правят. Го казах за ТТП. Над 20% икономически активни, млади български граждани
имат нагласите да напуснат страната. Защото в икономиката имаме криза, в институциите имаме криза, в етническите отношения имаме напрежения, в междусъседските отношения се опитват да наложат проблеми и напрежения. В медиите не вярваме на вестниците или те ни заливат с скандал. В училище, в 6-7 клас, децата стават коренно различно от това, което са били преди няколко години под влияние на цялата тази среда. Така че селото изостава и се разпада, града става все по-труден и смазващ. Тоест, ако нашите цели, принципи, ценности не успеят тук и се стеснява територията на нормалността, сигурно ние няма да останем тук. Но сме убедени, че шанс има и че това може да се случи тук в България. Вчера във Фейсбук един колега написал, след като Бареков иска да влиза в парламента, не е ли по-добре тази територия да се обезлюди от българи и да се насели от това Нямаме. Нямаме такова отношение към българите. Напротив, аз ще добавя нещо на предишния въпрос, който е в същия контекст. В България през последните доста повече, вече от 10 години, се наложи едно поведение на партиите от нашия спектър, на политиците от нашия спектър, когато гласовете на омразата, когато гласовете на лъжата са силни, гласът на разума да става някакси тих, срамежлив и понякога пренебрежителен към множеството хора, към мнозинството. Това беше огромна грешка, грешка, която ние поправяме и с обединението си, и с поведението си. Гласът на разума в България няма да бъде тих. Гласът на разума не е тих в Западна Европа, не е тих в Америка. Гласът на разума ще бъде единен, ще бъде силен и при нужда ще бъде и в съдебната зала, защото ние няма да оставим клеветата да води българската политика. Аз мога да ви говоря за Trade Agreement лично, ако искате, пропуснете. Благодарим. Благодарим много. Благодарим ви и приятен ден. А тук е един диктофон.